скок в цената на газа. Господин Божков бърза да ми подаде ръка и аз му подавам също. Еленко Божков, бивш заместник министър на енергетиката. Исках да ви посрещна след като влезем в темата, но това е живия ефир. Естествено влизане в студиото. Да. Ще си говорим с господин Божков за скока в цената на природния газ. Поред разчетите от следващия месец ще плащаме с 7,5% повече или 87 лева за мегаватт час. За поредното поскъпване стана ясно по време на днешното открито заседание в Комисията за енергийно и водно регулиране. През октомври природния газ поскъпна с нови 36%. Окончателното решение ще бъде взето на 1 декември, а новата цена влиза в сила веднага. 1 декември е утре, така че просто това решение, което вчера постанови, ще бъде подпечатано. А иначе, в същото време, цената на газа на европейските борси пада всеки ден, господин Божков, и това ни накара да видим какво се случва във Франция, защото се оказва, че докато у нас цената се повишава, в други европейски държави тя се понижава, т.е. по-ниска е. Петя Желева ще включим сега от Франция. Веднага след това започваме с разговор тук в студиото с вас. Пете, здравей, разкажи ни какви са цените при вас във Франция, защо са по-ниски отколкото в България, на какво се дължи това, дали някакви мерки предприети от държавата или пък нещо друго. И аз не знам. Но затова те включваме, за да ни кажеш. Добро утро. Първо, нека кажа, че определено се забелязва една така позитивна тенденция. Тази година, или поне във Франция, доста по-малко се набляга и се говори за газов дефицит, за проблеми с тока, за пестене, за проблеми с доставките и така нататък. Като че ли някак се усеща, че тази зима има по-малко напрежение и сякаш французите ще живеят по-спокойно, защото миналата година по това време медии и изобщо в общественото, в публичното пространство се говореше само за енергийно пестене. Сега не е така, дори виждам и това се забелязва и по общественото осветление, дори и по коледните, по празничните витрини, които сега грейват насякъде в Франция с в пълният си блясък. След малко ще се опитаме да дадем някои така, може би, обяснения, които биха могли да обяснят защо. Всъщност, действително, Лора, данните сочат, че европейският природен газ поевтинява. През този месец ще ви дам конкретен пример с Франция. Най-евтиният доставчик на газ в Франция, няма да споменавам фирмата, най-евтиният доставчик за потребителите, които се отопляват на газ, е позволил икономия от 128 евро за година, или това е 8,8% по-евтино от референтната стойност на газа на Комисията за енергийно регулиране. Говорим за годишно потребление от 12 450 кВт-часа. Една от причините за поевтиняването на природният газ, въпреки че това, тези цени не са константни величини, е сериозните доставки на синьо гориво и предсрочно запълнените газохранилища в много европейски държави. Предполагам, че след малко със своят гост ще обсъдите точно тази тема. Във Франция и Германия, например, те са пълни на газохранилищата на 98%, в Италия на 95%. Продължават и доставките на природен, на втечнен природен газ. Така, Европа изкара миналата зима с несигурност, за да се подготви обаче подобаващо за предсрочните студени месеци, както и за бъдещите зимни сезони. Още през юни 2022 Европейският съюз прие една специфична законодателна рамка, която накара всички 27 държави членки в Европейският съюз да се презапасят предсрочно, още преди 1 ноември всяка година, газовите хранилища да са предсрочно пълни. И така, много голяма част от европейските държави успяха да изпълнят това условие. Така че това е една от най-коментираните причини, която днес води до това да говорим, че цената на природният газ в Европа поевтинява. Но разбира се, отново очакваме застудяване, отново ще се повиши търсенето на енергия. Това вероятно ще доведе до нов скок на цената, така че определено това процесът и цената не са константни величини и зависят в различните периоди от различни неща. Желаме да разискваме този въпрос, Петя, и тук в студиото с моя гост. Аз ти благодаря за това включване и за тези данни, които ни представи. На 98% са пълни газохранилищата в Франция. Това е една от основните причини всъщност цената да е по-ниска, отколкото у нас. Обаче, веднага с вас реагирахме. Ма то е нашето газохранилище, точно, си е пълно. Нашото... Каква е причината тогава? Причината е в това, че
преди да се напълнат на 95% газохранилищата в Франция, предполагаме в другите западноевропейски държави, те са били изпразнени на 95%. Това означава, да. Това е важно, защото газът, който постъпва, новия газ, който постъпва с тях, в тях е с нова по-ниска цена, тъй като заради общото намаление на цените на газа в Европейския съюз през лятото. Докато при нас нашето газохранилище остана пълно или не се изпразваше достатъчно бързо, за да се запълни с по-евтин газ, то остана повече пълно с скъп газ. Защо? Остава на по-пълно, за да можем да поддържа Булгаргаз едни ниски цени през лятото, тъй като в комбинация с евтиния азерски газ по дългосрочния договор, това ставаше възможно. Сега обаче, когато трябва да се черпи газ, се черпи този останал скъп газ, защото то пак се прави комбинация Булгаргаз, за да може все пак да изпразва тези газохранилища, това газохранилище в Чирен, ние нямаме много, и да можем да можем да го готвим за другия сезон, да можем все пак да бъде изпразнено в някаква степен, така че да постъпи нов газ, който очакваме, нали, да бъде на една приемлива цена. Това е причината. Тоест сега, сега ще използваме този газ в газохранилището, онзи, което е много ние скъп. Ние използваме онзи стар газ, който е по-скъп. Който беше скъп, това е газа, да го да кажем, ако по-точно казано, скъп е газ от 21-ва година, с който точно, беше запълвахме. Да. Това е след разправията с Газпром и след като Газпром не спря газ. И това е причината реално сега. Това е основната причина. И, нали, това е, на какъв процент? И все пак, за да имаме само с 7% поскъпване, голямата преимущество ни дава дългосрочния договор за азерски газ, който ползваме на една ниска цена. Сега 7,5% колко голямо увеличение? Поносимо увеличение. Поносимо е. Да. Прогнозирате ли това число, този процент, 7,5, да нарасне и през януари и февруари? Това са най-така студените месеци. Всичко зависи от това, пак ви казвам, в каква степен ще се черпи газ, какъв ще бъде борсови индекс на TTF. На TTF какво се случва в момента? На TTF виждате, след като европейските доставчици успяват да запазват една приемлива цена, ниска цена, значи борсови индекс и цената на TTF е добра. Чудя се, господин Бошков, имате ли информация на какъв процент е запълнено газохранилището ни в Чирен? Пълно е. До 90 и? Да, 90 и. Имаш ли начин, знам ли, лъжки ми е въпрос, аз не разбирам от тази материя, но се питам като един човек, който даже ползвам газ. Можеше ли този газ по някакъв начин да бъде потребен, скъпия? Е, можеше, но това щеше да се запълни с нормална цена. Вижте, това можеше да стане, но нямаше да може да се хвалят сега управляващите, че цената на природния газ е паднала благодарение на тях през летния сезон. Защото всяко ползване на газ от газохранилището, нали, дава една по-малко възможност за по-малко намаление на цената, както се установява. Но тук говорите вече като бивш заместник министър на президента Румен Радев в енергийното ведомство или като експерт? Да. Като експерт говоря. Аз се стрема да говоря като експерт. Добре. Тоест, каквото е, това е. Няма какво да се направи. Ами, вижте, за съжаление, КЕВР може ограничено да влияе върху това нещо. Особено, нали, за начина на потреба. А това е хубав акцент, който поставяте. Може ли КЕВР пък да реши да не ограничава цената? Зависи, пак всичко зависи от това до каква степен ще е компромиса в случая с това гориво и какъв ще е микс. Освен това, вие знаете, че има и все пак и пазарния фактор
влияе, защото Булгаргаз е атакуван и него непрекъснато го дебне конкуренцията на двете газови борси тук, които са и успяват да предлагат, нали, да подбиват цените на Булгаргаз, които той предлага на борсата. И затова нещата са доста сложни. Добре, на финала сме на нашия разговор. Аз ви попитах преди малко за прогноза. Сякаш не искате да правите прогноза, тъй като може би няма с оглед на предпоставките за цените. Но не изключвате повишавания, а понижавания възможни ли са? Хайде така да си задам въпроса. Възможно ли е пък да има понижаване на цените? Или по-скоро не, чак след зимните месеци? Чак след зимните месеци. Чак след зимните месеци и отново да видим как ще се развива конфликта и доставките. Прескочихме ли трапа, образно и жаргонно казано, от 2021 година, когато търсихме спешно алтернативни източници за доставка на газ и изобщо газ? В голяма степен зависи. Ние имаме една перспектива пред нас. Една добра перспектива. Това е Бургас Александрополис и нашето участие в него и неговата възможност да заработи 24-та година, което ще донесе една стабилна сигурност при нас за доставките. Тоест по-скоро е... имаме ориентир. Имаме ориентир и добра перспектива. Доколко войната, появицата газа, изобщо този конфликт в Близкия изток, отделно Украина, там войната между другото продължава, сякаш спряхме да говорим и свикнахме с това. Когато преди малко казах, че всичко зависи от конфликта, имах предвид точно това в появицата газа и реакцията на саудитските, изобщо да ги наречем доставчиците на втечнен природен газ от Емиратите и от залива. Добре, те първо ще видим. В момента не се виждат някакви сериозни разминавания. Нали казвам, възможно е, ако има затягане на конфликта, да има реакция на тези държави оттам. Разбрах. Добре, благодаря ви, господин Бошков, за това, че бяхте наш гост и че направихме този анализ. Уважаеми зрители, поглеждаме към